През седмицата по покана на Центъра за развитие на човешките ресурси детска градина Пчелица участва в онлайн конференция на eTwinning училищата. Във връзка с образованието и положителните неща, които се случват във всички eTwinning училища. Това е конференция, на която се споделя добрия педагогически опит. В крак с новото време и новите изисквания и промените, които настъпиха, става ясно за всички, че нещата се променят и започват да се случват онлайн. Онлайн е обучението, онлайн е квалификацията на педагогическите специалисти, онлайн се провеждат и научните форуми и тази европейска конференция е също онлайн. На нея колеги от други европейски страни споделят своя педагогически опит и начина по който се работи смесено, т.е. в онлайн среда, дигитално и традиционно. Така че ние имаме честта по покана на центъра, както ви споменах, да бъдем участници в тази онлайн конференция. Непрекъснатия напредък на технологиите променя начина, по който децата учат, свързват се с другите и взаимодействат помежду си всеки ден. Това насочва детското заведение към използването на STEAM подхода с цел подобряване компетенциите относно преподаването. Удовлетворени сме и стъпвайки на тази база, тази година решихме да продължим с тема обучение, STEAM, защото да, игрите на открито и обстановката налага игри на открито, но ако какво ли, ако не науката, технологиите, изкуството, математиката, ще продължи развитието на нашите деца отново под формата на игри. Прилагането на метода STEAM в обучението дава възможност за надграждане на предвидените в образователния стандарт за предучилищно образование резултати и реализиране на дейности, оценени като ефективни от учителите. Миналата година също спечелихме проект по национално програма Успяваме заедно с модул 1 Хубаво е в детската градина. Ние не спираме да работим и тази учебна година ще работим по модул 2 Иновативна детска градина. Обвързахме тази програма и този модул по STEAM обучението, което смятаме, че ще допринесе страшно много в полза на децата. За това да работим с родители, учители, да се повиши нашата квалификация, защото човек се учи винаги. Започнахме с стартирането на оборудването на нашата STEAM зона, чрез която можем само да си помагаме в нашата работа. Смятам, че за децата ще бъде интересно и забавно, защото по нестандартен начин ще научават нови неща. А няма по-хубаво от това децата да го правят с удоволствие. Екипът на детска градина Пчелица работи по много други проекти за развитие и обучение на малчуганите чрез иновативни методи.